Когато си дете, 15 септември те учи на много неща. Но когато си голям, те учи главно на едно. На благодарност. С течение на времето разбрах, че учителите са едни много яки хора. Особено тези, които успеят да те разберат и да те докоснат. Сега ще ви разкажа за госпожа Иванова. Когато трябваше да кандидатствам висше образование, един от предметите, по които трябваше да държа изпит, беше история. Бях написал такива грандиозни глупости и моята очарователна творба по история попада при госпожа Иванова. Накараме да седна на един стол и ми каза следното: аз знам, че ти кандидатстваш и това е много важен момент в живота ти. Затова аз ти писах 5. Исках да ти пиша 6, но историческата ми съвест не ми дава просто право да ти пиша 6. Заради тази петица, абсолютно незаслужена, която тя ми писа, аз успях да кандидатствам, приеха ме. Ако госпожа Иванова не беше направила този жест, нищо, което в момента имам аз в живота си, нямаше да се случи, или не поне по този начин. Учителите не само са много важни в живота ви, учителите са хора, които абсолютно винаги трябва да държите много близо до сърцето си и да уважавате до гроб. Уважаема госпожо Иванова, с жеста ви към мен активирахте моята същност и в това аз да стана по-добър човек.